Здравейте, аз съм доктор Радислав Наков. Ще говоря за темата хранене при пациенти с възпалителни и чревни заболявания. Това са болестта на Крон и язвения колит. Ще говоря по тази тема, защото основно в ежедневната си дейност консултирам и работя с пациенти с тези заболявания, както и моите научни интереси, научни разработки и докторска работа са на темата проследяване на пациенти с болест на Крон и язвен колит. По принцип, един от най-честите въпроси, които получаваме в нашата клинична практика, е: докторе, как да се храниме, какви храни да приемаме, какви да избягваме, кое е забранено, кое е разрешено, какво изобщо да правим с храненето. Всеки ден отговаряме на този въпрос сигурно по над 10 пъти. На първо място е много важно да се каже, че храненето е определено един от факторите на околната среда, които имат значение в развитието на болестта на Крон и на язвения колит. Но пък от друга страна няма нито една публикация в световната медицинска литература, която демонстрира, че храненето, примерно, може да излекува пациент с дадено възпалително чрево заболяване или заради грешен начин на хранене той да се разболее и така нататък. Това е много важно да се уточни, защото много хора се заблуждават, че благодарение на грешно хранене развиват тези заболявания или на правилно хранене могат да се излекуват. Но пък от друга страна, важно е да се знае, че правилното хранене може да подпомогне правилният начин на лечение и може да помогне на пациента да избегне някои неприятни симптоми, които нарушават качеството му на живота и ежедневието му. Примерно подуването, спазмите на червото, газове и неприятни усещания в областта на корема, дискомфорт в областта на корема, които всички добре знаем, че наистина ни създават лошо усещане на работното място, в къщи, особено когато има хора около нас. Именно поради това ще се опитам да дам някои кратки практически съвети за храненето при пациентите с болест на Крон и язвен колит. На първо място, от съществено значение е пациентите да се хранят по-често. Това са 5 пъти на ден. И големината на приетата храна, на порцията приета храна, да е с големината на техния юмрук. Тоест, когато погледнем юмрука си, трябва да имаме предвид, че това е големината на една порция, която трябва да приемем 5 пъти на ден. За съжаление, практиката показва, че това е най-трудното правило за пациентите, защото в нашето ежедневие е трудно да се храним толкова често. Най-често пациентите се хранят сутрин и късно вечер, което е изключително грешно. Към това трябва да добавим, че е важно да не се приема храна по-късно от 8-9 часа вечерта или по-късно от 4 часа преди да си легнем да спим, за да избегнем чувство на тежест преди лягане, както и газове рано сутрин, които също могат да са много неприятни за пациентите. Друго важно правило е да се избягват мазно и пържено, които сами по себе си биха довели до спазми на дебелото черво, отново до газове, дискомфорт. И към мазното и пърженото трябва да добавим всички така примамливи храни, които ги виждаме ежедневно по лавките и щандовете на големите супермаркети, като чипсове, вафли, снаксове. Вафлите са забранени, защото вафлените кори се пържат предварително и това може да създаде наистина неприятни усещания за пациента, затова трябва да се избягват изобщо, нали, такъв тип пакетирани храни. Така нареченият фастфуд или бърза закуска също спада към този тип храни. Друго нещо, което трябва да има предвид, е избягването на прясното мляко при повечето пациенти, особено при тези с болест на Крон, защото при засягане на тънкочревната лигавица се засяга, разбира се, на първо място най-повърхностният слой, в който се намира ензимът, разграждат млечната захар. Това е така наречената лактаза, която разгражда лактозата, това е млечната захар. И при недостатъчно количество на този ензим, при прием на една чаша прясно мляко, реално може да имаме оплакване от типа на подуване на корема, диарични изхождания, газове, които да се объркат с обострене, примерно на болестта на Крон и язвения колит. Именно поради това повечето пациенти избягват прясно мляко, но пък от друга страна българското кисело мляко, поради богатството на щамове от пробиотици в него, не само пробиотикът лактобацилус булгария, вкусно също и термофилус и други бацили, които са полезни,
е хубаво да се включат в нашата диета. Прясното мляко не е хубаво, киселото мляко е хубаво. По същия начин прясното бяло сирене не е толкова добре да се приема, но пък вече озрялото саламурено сирене е хубаво да се приема, защото то има много полезни свойства. Също нещо друго интересно е приема на хляб. Хляба е основен продукт, който ние приемаме в ежедневието си. Изненадващо за повечето пациенти, белия и типовия хляб са много по-полезни при пациентите с болест на крон и язвен колит, отколкото пълнозърнестия и многозърнестия. И причината за това е именно в тези зърна и люспи, които съдържат в така наречените модерни хлябове. Те създават проблеми за дебелото черво и го карат да работи много повече, което създава и допълнителните оплаквания, които могат да имат тези пациенти. По същата причина се избягват и модерните овесени ядки, мюсли, чия, ленено семе, защото те са трудно смилаеми и създават проблеми за червата ни. И затова е по-добре да се избягват. Както виждате, това е поредното доказателство, че храни, които могат да са полезни при други ситуации, примерно наднормено тегло, затластяване, диабет, са вредни и не ги препоръчваме при пациенти с чревни заболявания. Това за пореден път демонстрира за как диетата трябва да е нещо индивидуално и да се съобрази с всеки пациент. Друга препоръка е да се избягват ядките. Те са, имат много полезни свойства, но пък когато са над определено количество също могат да създадат проблеми. Затова най-често се препоръчва ядките да се приемат в количество до 30 грама на ден, или това е горе-долу половин пакетче ядки от повечето, които са в търговската мрежа. Трябва да се обърне внимание на пресните плодове и зеленчуци. По принцип, пресните плодове и зеленчуци във всяка една диета се дават като гръбнакът на диетата, едно от най-полезните неща, но при пациенти с чревни заболявания и проблеми, по-големият обем на пресни плодове и зеленчуци може да доведе до спазми и болки в областта на корема, именно заради това, че има в повечето, примерно, пресни зеленчуци и целулоза, която е трудно смилаема. И за това моят съвет е, ако приемаме плодове и зеленчуци, да внимаваме с количеството. Примерно, половин домат и половин краставица са окей, но цял домат и цяла краставица или цяла купа с зеле или цяла купа с зелена салата могат да създадат проблем. По същия начин трябва да се внимава и с сосовете, когато си слагаме такива сосове на салата или на ястие, по някой път те също могат да са неприятни. Бобът, лешата и варивата са също част от ежедневието на и храненето на българина и също трябва да имаме предвид, че и с тях трябва да се внимава, заради това, че те са така доста богати на влакнини, които могат да създадат проблеми на червата. Може би адекватният въпрос, който си задавате в момента е, при всичките тези забрани и неща, с които трябва да внимаваме, какво може да ядем? Реално, много от храните са разрешени при пациентите с болест на крон и язвен колит. Повечето меса, примерно пилешко, риба, агнешко, дори свинското е полезно, но стига да не е пържено, ами примерно да е приготвено на скара, на фурна, на пара. По този начин месата са абсолютно, разбира се, полезни. Картофите, ориза също са изключително полезни при пациенти с болест на крон и язвен колит. Също така искам да кажа, че чест въпрос е какви добавки могат да се взимат при тези пациенти като хранителни добавки. Най-често е полезно да се взимат такива, които съдържат калци, витамин D, фосфор, защото те най-често така са дефицитни при пациентите с болест на крон и язвен колит, но не трябва хората се маниачават в приема на различни хранителни добавки. В заключение искам да обобща, че храненето е важно, защото то е част от нашето ежедневие. То не е основна причина за развитие на възпалително-чревно заболяване или основна причина за това пациентите да се чувстват добре, когато се хранят правилно, но то от друга страна подпомага начина на хранене, подобрява самочувствието на пациентите и ни помага да избегнем някои неприятни симптоми в нашето ежедневие и да подобри качеството на живота на тези пациенти, което е от съществено значение.
Има някои прости правила, които могат да се спазват, за да подобрят ежедневието на пациенти с болест на крон и язвен колит, но важното е, че не трябва да се вманячаваме в това какво ядем и какво не. И също така, трябва да имаме предвид, че всеки един режим на хранене трябва да бъде индивидуализиран, да бъде дискутиран с специалист по гастроентерология, специалист по диететика и хранене, ако е нужно и друг тип специалисти. И след правилните изследвания и правилните консултации, тогава да се предприемат нужните мерки за правилен и точен диетичен режим при даден пациент.